Яхнаджийството е традиционен занаят за Ивайловградския район. В момента се намираме в таханджийницата в Ивайловград. Ароматът, който се носи тук, е неповторим. Занаятът е съхранен от семейство Каракехайови, а тук при нас е един от членовете на това семейство. Здравей, Димо! Здрасти! Какво ще ни разкажеш за този занаят? Това е един не толкова популярен занаят в България, таханджийството. При нас това е изграден семейен бизнес. Значи малко за историята да ви кажа за таханджийницата. Занимаваме се с това от 1991 година, като основател на това е дядо ми. Научава занаята доста преди да основе тук тази работилница. Дълги години, 15-20 години работи като таханджия, оттам научава този не толкова популярен занаят и после решава да основе тук, може би единствената в България, по тази технология на добиване на тахан, старовремска, с пещна дърва, с голяма каменна мелница, при която технология е изцяло запазено качеството на сусама на тахан, на сусамовия тахан. Аз съм трето поколение таханджия. Кое е най-важното за една таханджийница? Значи, най-важното за една таханджийница и най-вече за продукта, за един продукт е това от какво е съставен, съставните части на един продукт. Работим с местен жълт сусам, пълнозърнест, небелен. Такъв е сорт на сусама. Изключително богат на калци и на растителна мазнина. Поради това и самия продукт, сусамовия тахан, е толкова лековит. Сусама е наше лично производство, както купуваме от местни производители. Има интерес към екологично чистите храни. Друго, което искам да наблегна е, че сусама е отглеждан в екологично чист район, няма предприятия и заводи в близост. Не работим с вносни сусами, само местно производство. Технологията на добиване е доста трудоемка. Се края на май, началото на юни се засява сусама и се обира септември-октомври месец. След като го добием, вече сусама дойде тук на място в работилницата, започва процеса по преработка. Значи първоначално в двете каци се измива сусама, като прецежда се през специални решета и след това се мята в пещта. Като пещта е, нали, казах, старинна, разделена на две с преграда. Едната част е огъня, а в другата сусама. Там искам да спомена и да наблегна като цяло, понеже имаме много въпроси и запитване, нали, от клиенти, дали имаме студено пресован и, нали, с термична обработка. По принцип, тахана, който предлагаме ние, има термична обработка, но тя е минимална. Целта е да се запазят всички нужни качества на сусамовото семе, съдържанието, и да излезне влагата, понеже, както виждате, мелницата, която го мели, тя е старинна, специално ковани камъни, бавно оборотна, и за да се мели самото семе, зърното, трябва да няма абсолютно никаква влага. Затова термичната обработка е минимална, просто да излезне влагата, един вид да се изсуши самото зърно. След като се извади от пещта, сусама пристига тук. Може да видите, че няма абсолютно никакви примеси от сорта на слънчоглед, фастъци, както, нали, много хора се усъмняват в някои видове тахан. Тук се вижда ясно, този бункер се слага вече изпекан и изсушен сусам, потича камъните, които го мелят, и долу потича тахана. Най-важната част, защо е полезен тахана и защо трябва да се консумира. Тахана е изключително полезен за стомаха и стомашно-черевния тракт. При язва, при гастрит, колит, изобщо всякакви стомашно-черевни проблеми. Сусама, с който работим, както ви казах, е с много високо съдържание на растителна мазнина. Растителната мазнина, сусамовото олио, е мазнина, която се усвоява напълно от организма. По този начин това прави изключително полезна и за кръвоносните съдове, за сърцето, за кръвоносната система. Много по-полезен от зехтина и от други растителни мазнини. Високото съдържание на калций в този сорт сусам го прави изключително полезен както при жени в напреднала възраст срещу остеопороза, така и при подрастващи за заздравяване на костно-мускулната система и за всякакви хора, търсещи здравословен начин на живот. Страхотно! Затова сега ви предлагам да опитате и сами да се убедите в качеството на тахана, за който ви разказах. Той
Още дори е топъл. Да, в момента е на лят. Съвсем пресен. Наистина е много вкусен. А калоричен ли е? Доста е калоричен и... Току-що си развалих диетата, но въпреки всичко си заслужава да го направя. Но той затова е толкова лековит за цяло. Страхотен, наистина е страхотен. Димо, ние много ти благодарим за информацията, която ни даде. Аз също ви благодаря. И се надяваме отново да се срещнем.